Добър вечер. Започва денят он ер. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме важните въпроси от България и света. Очакват ли в БСП още тежки удари от Радев? Говори бившият министър на туризма Христо Проданов. Големи ли са енергийните дисбаланси в държавата? Питаме бившият депутат от Демократична България Мартин Димитров. Македонският синдром и България. Коментар на историка професор Даниел Вачков. Време да започваме. Защо служебният кабинет започва с чистки на кадри на БСП? Питаме бившият министър на туризма Христо Проданов. Добър вечер и добре дошли. Бяхте ли изненадани, господин Проданов? А защо започва с чистки служебният кабинет и то на кадри от БСП? Трябва да питате служебния кабинет. Вие как си го обяснявате? И президента Радев, който БСП избра няколко, два пъти избра за президент. Ами, нищо повече от... Може би ниски страсти и реваншизъм. Това е единственото, по който начин може да се определи това. Госпожа Алексова, чухте ли я? Говорихте ли с нея? Тя какво каза? Лично аз не съм я чул, но колегите, които разговаряха с нея, казаха, че няма значение примерно това, че е уволнено начина, по който първият ден на служебното правителство в 9.00 часа. И тя казва, на мен това ми е обидно, защото аз съм работила за този човек, правила съм му кампаниите. И той идва, това не го е правил нито с ГЕРБ, нито с ДПС. И да ме изгони и да връща кадрите на ГЕРБ и на ДПС и схемата, която уж се борехме да отстраним, според нас е изключително неправо. Това е заместник директора на НКЖИ, това трябва да кажем на нашите зрители, госпожа точно, Алексова. Било ли вярно тази реплика? Имаш много поздрави от Кирил Добрев. Сега излезе в някои медии. Така казват, защото се твърди, че фирмите, които са били там преди това, са доставали по времето на ГЕРБ и на ДПС горива са били негови, и след като тези фирми са отстранени, се е случило това. Така представят нещата. Сега, дали е вярно или не, аз не знам. Чухме и директора на НКЖИ, който казва, цитирам, тя е била уволнена заради некомпетентност. Защо не била свършила работата, която е трябвало да свърши? Тогава не е уволни преди една седмица. Останала без горива. На първия ден на служебното правителство в 9.00 часа разбрал, че някой е некомпетентен. Не ви се струва аргументирано? Точно това, което каза директорът. Това казвам, че са ниски страсти и е грозно. Това е единственото, по който начин мога да го оставя определя. Оставя компанията без горива, без трудови застраховки. Това беше основното. Това е работата на директора. А не нейна, на заместник директора. Това е работата на директора, така че... Господин Проданов, защо този реваншизъм? Няколко пъти го казахте, госпожа Нинова, от страна на президента Радев към БСП, когато погледнем само и кои са министри. Аз не знам защо, просто трябва да си зададете въпрос на него или на някой, който от неговата администрация обкръжение, те да обяснат какви са мотивите. Госпожа Йотова днес каза, не става въпрос за реваншизъм, а да се справим с кризите, които не са малко завещани от редовното правителство. Да, и казаха примерно газовата криза, кризата с коронавируса и честното провеждане на изборите. Нали? Това заявиха като акценти за приоритет на служебното правителство. Ако би следвало да бъде. С какво? Добре, тъй като ми поставихте въпроси и коментирахме това уволнение. С какво заместник директора на НКЖИ отговаря за някакво от решаването на тези въпроси? Това е грозното, което се случва. И го казвам аз тук... Цитирам мнението на въпросната госпожа. Вие казахте преди малко какво би могло да е довело до това уволнение. Онези фирми, които са свързани вероятно с Кирил Добрев, очаквате ли други уволнения? Поне тя така твърди. Тук става въпрос за държавна поръчка. Нека да поясним на нашите зрители. Да. Очаквам ли други? Да, очаквате ли и други такива уволнения? Ето първия ден на служебния кабинет. Ами, по начина по който тръгват да действат, вероятно ще има и други такива, но ние ще ги огласяваме и ще казваме на всички тези, които работиха да изберат президент и вице-президент, какво им се случва в момента.
Добре, Свилински помоли президента да ви остави 2 месеца на мира. Дали президента ще се вслуша в апела това на Георги Свилински? Това си е лично негов проблем, ако иска. Вие не знаехте ли за това отношение на президента към БСП? Сега, като върна лентата назад, много пъти съм ви питала. Само в това студио и в други студии? Не, лично аз не съм очаквал такова отношение. Защото просто не съм очаквал. Мислил съм си, че нещата са малко по-подредени, малко по-държавнически трябва да се мисли. Кое влуши до такава степен отношенията между госпожа Нинова и президента Радев, само като погледнем кой стои в момента на нейното кресло в Министерството на економиката? Не мога да ви отговоря на този въпрос. Аз не съм имал конфликти и пререкания с никой в неговата администрация. Не знам. И защо така изведнъж? Защото 2 години поне тона се влушава, докато стигне до това. Нямам представа, не мога да ви отговоря на това. Трима души, ярка опозиция вътрешна в БСП, плюс Никола Стоянов, министър на економиката, който тя уволни преди месец и половина. Не мога да ви отговоря, това е решение на президента, така е решил, така е преценил, така е направил, да не сбъркам. А там очаквате ли нещо да излезе от Министерството на економиката, което ще удари БСП сега на предстоящия вод? Притеснени ли сте? Ето това може сигурно да ми кажете. По-скоро не притеснени. Възможно е да се опитат да направят някакви компромати, но аз смятам, че няма да има проблеми, защото за всичко има документи, така че всичко може да се докаже черно на бяло. На Националния съвет на БСП в петък какви решения ще вземете за Крум Зарков, Весела Лечева и Явор Гечев? Това ще го реши Националния съвет на БСП. Знаете, че в устава е записано, че който участва в правителство от името на БСП, трябва да получи санкции от съответно от Националния съвет. Те не са получили такава санкция, така че те просто в момента са си представители на себе си. Какви наказания може да очакваме? Това ще го реши Националния съвет. Не мога да се ангажирам с това. А ще има ли изобщо наказания, някакви мерки? Не мога да се ангажирам. Не мога да се ангажирам с такава прогноза. Между другото, за сега няма такова разглеждане в дневния ред и това не е никаква тема за нас. Тук става въпрос малко и на морал, и на благоприличие, и на това, че примерно тази партия, от която ти си бил дълги години депутат и представител в други различни форми на властта, да отидеш пред Националния съвет и да кажеш: да, аз желая да бъда в служебното правителство. Така както каза Янаки Стоилов на предното служебно правителство и Националния съвет го подкрепи. Аз смятам, че същото щеше да се случи и с тези колеги, но явно те са преценили, че е по-добре да не запознат Националния съвет с това нещо. Имената им, знаете, излязоха много по-рано, може би седмица по-рано, като евентуални министри, ако сте стигне до служебен кабинет. Не е ли имало никакви разговори? Разбирам се, но все пак водещи орган на партията не може да се информира от изрезки от вестници, от догадки, от медийни, точно така, догадки и публикации. Редното е, когато имаш такъв разговор и такова предложение, да го кажеш официално, да го заявиш така, както се прави. Господин Проданов, може ли да бъдат изключени? Може ли да се стигне до такава крайна мярка? Казвам ви, че не вярвам, че този въпрос ще се разглежда. Всъщност не мога да се ангажирам с такава прогноза. Няма го включено в дневния ред в петък, така ли? Точно така, няма включено, така че няма смисъл да го коментираме повече. Защото го чухме от господин Свиленски, че тяхното поведение ще бъде разглеждано в петък. Затова ви питам. Аз ви казвам, че това, което имам като дневен ред, в него не фигурира тия хора. Пък госпожа Йотова, пак ще я цитирам, днес каза, че трябва БСП да се гордее с тримата министри, защото предлагам, те са много добри специалисти и експерти. Ако искате, аз предлагам, не са ми толкова интересни нито президента, нито госпожа Йотова, нито хората, които коментирахме. Има доста по-важни теми, ако искате, може да ги обсъдим и тях. Ще минем, разбира се, към това какво оставихте в ведомството, но е изключително важно, защото избори предстоят. Госпожа Нинова няколко пъти каза реваншизъм. И ако
по някакъв начин президента удари БСП, това ще се отрази на резултата. Това търсен ход ли от страна на президента Радев? И ако да, защо? Това си е негова преценка. Как ще се държи в кампанията, какво ще направи. Нормалното, което трябва да се случва според мен, е президента да спазва това, което му е вменено на Конституция. Тоест да бъде обединител на нацията, да не заема явно или скрито страната на една или друга политическа партия, служебното правителство да организира честни избори. Всичко това трябва да се случи по нормалния начин. Дали това ще се случи от президента, дали той ще го направи това или не, предстои да видим. Това, което започва, както казах в началото, служебното правителство, не са добри сигнали и знаци, но в крайна сметка те си решат как да се държат. При миналите избори президента лобира явно за Продължаваме промяната. Сега какви са очакванията ви? Вижте сега, очакванията са... моето очакване е да си проведем нашата кампания така, както я виждаме, да представим пред хората това, което сме направили в тези 7-8 месеца, в които сме били в правителството, и да предложим това, което ще представим и за напред, ако участваме в управлението. А това как ще се държат определени хора и каква кампания ще правят, да, наистина така беше. В миналите избори той, президента ни убеждаваше колко по-добре ще бъде за България, ако има повече министри, като господин Петков и господин Василев. Нали, това беше така. И в крайна сметка тези хора, които ти си промотирал, веднага след това да се обърнеш срещу тях, не е коректно. И другото, което е още по-жалкото, че това е показател за слаба преценка и за ниско късо политическо виждане. Освен реваншизма, който очаквате от служебния кабинет, какво друго очаквате? Дали ще се върне на масата на разговори с Газпром? Защото ето сега имаше една извънредна пресконференция и беше обещано да се реши проблема с газа. Това според нас би било правилно. Така че, ако направя така стъпка, смятам, че това ще бъде добре. И между другото, ето това са нещата, с които трябва да се занимава служебното правителство. Нали, най-важното – организирането на изборите. Но в момента ние имаме много кризи, с които трябва да се занимава служебното правителство. И точно за това ние го приемаме като реваншизъм, защото не може на фона на всичките тези неща ти да тръгнеш да уволняваш първия работен ден заместник директора на НКЖИ. Това ли е най-важното нещо в държавата? Това задавате като въпрос. Това ли е най-важното нещо в държавата? Аз мисля, че не е. Господин Проданов, в какво състояние оставихте ведомството и дали сте доволен от избора на Илин Димитров? Той, между другото, тук на вашето място е казал, че добре работи с вас. Да, наистина е така. С него работихме, той беше председател на Комисията по туризъм в Народното събрание, представител на нашия коалиционен партньор в управлението Продължаваме промяната. Наистина с него работихме добре, така че аз в тази връзка съм доволен от това, че той поема поста министър на туризма, защото до голяма степен е запознат с това, което се случваше и следва основните коалиционни рамки, които бяхме маркирали. Така че смятам, че това е полезно за туризма и ще бъде продължено от него. Какво трябва да се направи в рамките на тези два месеца, ако приемем, че става въпрос само за два месеца, защото прогнозите на много социолози, политолози са, че това служебно правителство ще работи по-дълго време. Ами, възможно е. Значи, в кратките неща, в краткия период, в който вероятно ще работи служебното правителство, ако има избрано редовно такова, Министерството на туризма голям ресурс отнема работата с бежанците и плащането на тези помощи, защото те наистина са разположени в много места за настаняване и все още са над 22 000 мисла. Другото, което е важно да се направи, да се подреди кампанията, която ще е за предстоящия зимен сезон, и рекламната кампания, и другите политически
приоритети, които си бяхме поставили, е именно обединението на бранша, гаранционен фонд, който трябва да бъде създаден. Но това са процеси, които са малко по-дълги, но те изискват трябва да бъдат... повече време, повече време да изискват, но те трябва да бъдат продължени, не трябва да бъдат спирани. Точно заради това се радвам, че министър става човек, който е запознат с тези проблеми и подкрепя решаването на тези въпроси. Хайде да погледнем към бежанците. Бяха ли сплатени всички средства на хотелиерите? И колко останаха, ако не? Включително и за юни изплатихме, преведахме парите в последните няколко дни, докато бях в Министерството. А в момента е срока, в който се кандидатства от 1 до 6 август, се кандидатства за юли месец. Тук там има някои пропуски. Те се дължат на това, че е неправилно попълване на документи, сгрешени лъначета там. Това са такива специфичните номера на украинците. Да няма дублиране при дублиране предишния разговор, казвате, нататък, че се опасяват именно от това. Имаше случаи, в които примерно е подадено, той по данните на гранична полиция напуснал 5 дни преди това е напуснал България и така нататък. Всичко това е доста като обем работа, затова казах, че това отнема доста ресурс, но в същото време Министерството е длъжно всичките тези сметки да ги проверява много точно, защото все пак това е обществен ресурс. Трябва да бъде харчен законно и правилно. Сами казахте, не са малко украинските бежанци в България. Да. Сега предстои есенно-зимния сезон. Какво ще ги правим? Къде ще ги настаняваме? Значи, твърде мала позиция. Ще бъдат ли преместени отново? Не. Това с преместването трябва да приключи час по-скоро. Твърде моя позиция е, че тези хора, за да бъдат интегрирани в обществото, трябва да започнат работа. За да може наистина да се чувстват като полезни, да се чувстват като част от обществото, техните деца в училищата заедно с нашите деца, за да могат и те да се приобщат. Защото иначе местенето от една база в друга, това не решава по никакъв начин проблема. И помните при предишното местене какво се случи? Имаше напрежение нормално от първа линия на морето до някакви лагери и така нататък. Така че местенето от едно место на друго не решава по никакъв начин проблема. Проблема се решава по начина, по който аз казах. И именно усилията трябва да бъдат насочени в следващите 2 месеца изцяло в тази посока. Какъв ще бъде летния сезон? Може ли да кажем от сега? Ще бъде ли добър, силен? Има хотелиери, които казват празни сме. Други казват имаме запълнени места и за септември месец. Така е. Значи истината и данните, които ние имахме и които съм разглеждал, че сезонът ще бъде по-добър от миналогодишния. Но още не може да се достигне, няма да може да се достигне нивата от пред ковидната година. И то обяснимо. И в момента, знаете, войната в Украина оказва негативно влияние, защото част от нашите чужди гости се притесняват да дойдат да почиват на море, но другата страна, на която се води война. Имаше една ракета на плажа в Поморие. Това примерно не ни прави услуга. Защото тази ракета, тя беше празна ракета и не беше необходимо да мина през всички централни новинарски емисии. А добре, медиите виновни, защото, казват. Казвам ви го, защото ние харчиме милиони, за да изградим добър имидж на България в чужбина. И едно такова включване... Има и много руски туристи. Трябва да кажем, че те минават през Турция. Да, има... Което беше изненада. Да, има. Така е по данни от регистрациите, са може би вече на 40 000. Не е малко. Така. На фона на това, че не очаквахме никакви такива. А може ли да кажем с колко е поскъпнало морето, родното Черноморие? Това причина ли е да има оттегляне дори от вътрешния туризъм? Вижте, цените няма начин да не се увеличат малко. Според нас са между 15 и 20% увеличението. Но това се случва навсякъде, защото цените на тока, на горивата навсякъде растат, на стоките, а всичко това определя фактически цената, на която се продава услугата и пакета. Така че, както в България цените растат, така растат и в цяла Европа. Това е нормално. Но все пак България си остава една достъпна, сигурна и спокойна дестинация. И винаги съм призовавал българите да остават тук да почиват, защото те са основния наш
потенциал. Казахте ключа преди малко, може би е в адекватната реклама и подготовката за есенно-зимния сезон, като се прави лятото. Точно. Вие какво оставихте в ведомството, така че зимния сезон да ни бъде силен доколкото е възможно, ако си представим, че няма поредна COVID-вълна? Това, което направихме, ние нанехме една така световно известна немска компания, която да направи одит на дестинацията. Това, което да ни представи, това, което чужденците мислят за нас, а не това, което ние си мислим, че е най-правилно. На базата на това изследване ние трябва да изградим стратегията. Между другото, точно с това трябва да се занимава в следващите месеци и Министерството на туризма. Да увери ли ви, господин Димитров, че ще се занимава с това? Да, това е изключително голям негов приоритет, така че той ще го прави със сигурност. Така че да има повече туристи. Да, колко ни струва цялата тази реклама? Знаете, последните години това е основен въпрос. Бюджета дали парите, реклама, които даваме, отговарят на качеството? Бюджета за реклама на България за 2022 година 18 милиона. А хотелиерите, те казват ли, много са ни скъпи сметките, искаме помощ от държавата? Когато плащат газ, ток и така нататък, знаете на борсата каква е цената за промишленият тук? Този проблем не е само за хотелиери, то е за всеки един бизнес. Конкретно би питал във вашия сектор. Наистина те го казват това. Знаете, че имаше енергийни помощи, с които се опитвахме да компенсираме високата цена на тока. Как ще подготвите тази кампания, така че да стигнете до хората, господин Проданов, на фона на... Имате предвид, разбира се, предизборната, да. Много скоро е 3 септември. Вижте, това, което БСП най-добре прави и правил през години, това е прекия контакт с хората, срещи по страната, отделно интернет кампания, телевизионни участия и така нататък, за да може да достигнем до максимално голям брой хора. И да кажем това, което сме свършили, защото ние наистина свършихме немалко. Да не се заличи от реваншизма това, което сте свършили, нали се притеснявате? Вижте, няма как да се заличи това от реваншизма, защото практически всеки един от пенсионерите е почувствал по джоба си, че наистина БСП е била в управлението, защото фактите са факти и няма кой да ги оспори, всеки ги вижда, защото наистина нашето участие в управлението за този кратък период направи така, че пенсиите примерно да бъдат увеличени толкова, колкото бяха увеличени преди това за 12 години през цялото царуване на Бойко Борисов. Ама и инфлацията партия изяде това увеличение. Ама то инфлация винаги имало, това са други процеси, но инфлация имало и през 12-те години на Бойко Борисов. Но това не може да се отрече и да отмени факта, че наистина пенсиите бяха увеличени толкова. Инфлацията не може да бъде оправдание за това, че нито едно дете не плаща такса в детската градина. Или това е така? Стига да има детски градини, особено за София, например, Пловдив. Този въпрос Бойко Борисов преди 15, даже повече 20 години, когато ставаше кмет на София, ни обеща, че ще го реши за 2-3 години. Сега отново листата на чакащите е голяма. А как ще се яви БСП? Тоест 15 години ГЕРБ и Борисов не можаха да решат и този въпрос. Както ни убеждаваха и в тези 12 години, че няма пари и че това е голямо перо за бюджета, да може да поем таксите на децата в детските градини. И че това не е възможно да се случи. Нали видяхте, че е възможно? Значи тези родители, които са плащали такси, а сега не плащат, тези пенсионери, които са получавали тези пенсии, сега получават доста по-високи, го виждат и могат да го оценят. Но знаете ли каква е разликата? Това е видното, че ако дадеш пари за строежи, можеш да очакваш да ти върнат половината, докато ако ги дадеш на хората, не можеш да очакваш никой нищо да върне. А каква е коалиционната политика на БСП за изборите? Ще привличате ли нови формации към вас? Мислите ли по този начин? Това е един от въпросите, който ще се обсъжда на Националния съвет тази седмица. Предполагам, че ще бъдем в коалиция БСП за България и съответно, естествено, ще разговаряме и с други партии, които имат желание да се присъединят. А коалиционно споразумение ще подпишете ли с, например, Продължаваме промяната, такова предварително? Предварително не. С нещо с Демократична България?
ако се явите на следващите избори, така пак не ви достигат един-двама или пак ви достигат? Това за следизборни коалиции е изключително рано да се говори. Нека да видим какви ще бъдат резултатите от изборите. Така че в момента ние сме съсредоточени с това какво ще правим по време на изборите. И затова, между другото, извинявам се, казах, че не ми е толкова важна темата с президента, така че да го обсъждаме. Все пак няколко пъти госпожа Нинова каза, това е реваншизъм, притеснени сме от БСП. То очевидно, че е това и ние го казваме. Но смятам, че няма смисъл да му обръщаме повече внимание. Нека ще видят социалистите, ще видят за какво става въпрос. Каза госпожа Нинова вчера, сега си отворили очите социалистите за президента Радев. Ами, нека ще поживеем и ще видим. Добре, кои са евентуалните ви коалиционни партньори? Тези, които бяха до този момент ли? Все пак мислите в тази насока? За следизборна коалиция. Разбира се. Изобщо не мислим за следизборна коалиция. Нека първо да минат изборите, да видим какво ще се случи, тогава ще мислим. Повечето... Важното е, вижте сега, важното е наистина да проведем една добра кампания, в която всяка от партиите да каже това, което има да казва на българските граждани. Те съответно да направят своя разумен избор, не да търсят поредния спасител, който ще дойде и ще ни спасява, защото ние от 2000-та година някой идва и ни спасява. Първо беше царя, който щеше да ни спаси за 800 дни. След това дойде Бойко Борисов да ни спасява. Миналата година шоуто на Слави щеше да ни спасява. А тези по-малките през годините изобщо не ги смятам. И поради тази причина сме в тази ситуация, на това положение, в дъното на всички негативни европейски класации. И това твърдо съм убеден и знам, че така. Защото стига на финала сме да се състави правителство. В здравите и богати общества има лява партия. Има дясна партия. Има нещо в центъра. Ама те си комуникират, докато тук е трудна работа. В България от 2000 година някой постоянно идва и да ни спасява. Сега ще видим на тези избори кой ще бъде поредният спасител. До благодаря нови срещи. И аз също. Христо Проданов пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.